Бихте ли се представили? Любомир Милошев, на 21 години съм, от София. Какво според вас е нужно за едно добро партньорство? Най-вече солидарност. Хората да знаят, че като правят нещо заедно, се помагат взаимно. Ако го правят с някакви други цели, то се сеща и се разваля съюз. Самия Нищо продукт, не се получа. крайният продукт не е това, което трябва да е. Според вас, младите хора в България имат ли достатъчно възможности за развитие тук? И да, и не. Защо? Да и не, защото не може да се плачем. Ето, примерно, най-малкото тези, които сме тук, колкото и да ни е трудно, все пак сме намерили някакъв начин, за да сме тук. Има хора, които пък могат да са тук, обаче пък решават да не са тук и после ходят да хленчат. Но като цяло смятам, че може да се полагат доста повече грижи. Например? Например, да се подпомага, да се финансират повече проекти от държавата с държавни пари, не само да се търсят проекти, да се финансират от частни дарители. Да може държавата подпомага и да се интересува, защото в крайна сметка ние сме тези, които ще носят байряка след 20 години. Какво бихте казали на вашите връстници? Какво бихте им казали, за да ги мотивирате? Първо да бъдат патриоти, най-важното, защото в крайна сметка всичко, което го правим тук. Не го правим на запад, на изток, правим го тук само за нас, като млади българи, за България и да четат. Това е основният проблем. Добро образование. Не става без четене. Не може да спираме хора на улицата и да не могат да кажат аз съм българче и да не знаят на Васил Левски имената. От тук тръгваме от древните неща, защото е лесно, нали, пари, печелят се пари, ама все пак да има така някаква лета, върху която да се стъпи, чисто образователно. Благодаря ви. И аз благодаря. Добър ден.